Радио Благоевград. Радиото на Юго-Запада. Добър вечер, уважаеми приятели и гости на Радио Благоевград и Българската музикална телевизия Родина. Добре дошли сме всички на този концерт-спектакъл, споделено с приятели. А няма нищо по-хубаво от това да споделим нашия труд през годините и да се позабавяваме заедно в днешния ден. А за да го направим обаче, истинско удоволствие за мен е да поканя Иван Гоцев, който ще ни разходи из Пиринския край. Аплодисменти за него! За любовта и раздялата ще ни разкаже с песен ерудираният професор Кирил Костов. Аплодисменти, разбира се! Какво е завещанието, ще сподели открояващият се Георги Гоцев. Той е с част от своята голяма фамилия. Аплодисментите са само единствено за тях в този момент. От ненадминатата Димана Боянова ще разберем, що е то пиринска сюита. Нежната Мариана Манолева пък ще извие глас, за да чуем как се пеят песни от разлога. Айде, Марианче! Емблематичният Никола Тодоров ще пита моме вашите. Аплодисменти! А от енергичния Карамфил Божиков ще научим защо е добра късно седела. Автентичността и съвремието в едно ще ни представят очарователните момичета от фолклорната формация Пиринското тройче и момчетата от мъжката фолклорна група Кабадали, от която удоволствие и привилегия имам да бъда част и аз. Вашите аплодисменти за талантливото мъжко трио, мъжка фолклорна група Ограждена, ще ни разкрие къде Йохан Моматера. И не на последно място, разбира се, и с рум-тум-тум ще ни раздрусят малките последователи на големите изпълнители от фолклорна група Чумайчета. Аплодисментите са за вас, сладуркови и сладурковци. Уважаеми приятели, тук е момента да поканя на сцената госпожа Рина Талева, директор на Българско национално радио, Радио Благоевград. Заповядайте, госпожо Талева, да търся ви с поглед. Заповядайте. Добър вечер и добре дошли, скъпи приятели, на нашия концерт, организиран от Радио Благоевград и най-българската музикална телевизия, телевизия Родина. Не случайно сме нарекли нашия концерт "Споделено с приятели", защото вижте колко много са нашите приятели и се оказва, че и студиото ни е малко, за да събере всички. А защо нарекохме нашия концерт и празник? Ами той се вижда. Наистина, огромен празник, чест и удоволствие за нас е такива изпълнители да са на нашата сцена. Част от тях са направили своите първи записи точно тук, музикално-продуцентския комплекс на Радио Благоевград, и своите първи клипове в музикалната телевизия Родина, а предстои други бъдещи утвърдени таланти да направят същото. Фолклора е нещото, което кара сърцата ни да тръпти. И много се радвам, че именно тези неравноделни тактове обединяват всички ни. И когато говорим за тази идентичност в Европейския съюз, ето това е нашата идентичност. Българският фолклор, емблемата ни.
И тъй като сме тук, за да празнуваме, затова няма да говорим. Приятни минути с телевизия Родина и радио Благоевград. Благодарим, госпожо Галева. Уважаеми приятели, аз съм Йордан Николов и истинско удоволствие за мен да кажа в този момент и нека концерта започне сега с най-очарователните и най-готините сладури от фолклорна група Чумайчета и тяхната Рум-Тум-Тум.